24 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 49%, а атмосферното налягане е 1018 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде променливо, в следобедните часове се очакват и краткотрайни валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб от северо-исток, максималната температура днес ще бъде 27 градуса.